Добър вечер, уважаеми зрители. Днес специален гост в студиото на Горещо е моята приятелка Сашка Васева. Реших да тръгна на море, но спрях в едно кафе и срещнах хубаво момче, широки рамене. Показах му аз не веднъж, че виждам в него мъж, и той ме сграбчи отведнъж. Аз му казах: дръж, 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 дръж. Всъщност мъжете мислят, че съм много перверзна, много това ги привлича по някакъв начин, нали? Перверзна, извратена и нимфоманка, нали, са ме писали във вестниците. Но ти секс си го почна не на 14-15. Не съм. Така аз по-късно. Имам нужда да бъда обучавана в любовта. Гордо към 17-18 ли го почна секса? О, не, на 21 години. Какво? На 21 години, да. Сашка Васева е правила секс за първи път на 21 години. Имала съм по 4 години пропуски в сексуален аспект. Това не го правете вкъщи, както се казва. Това е лошо и само аз мога да го правя. Но аз съм генералка в моя живот. И може да нямам пари, но съм шеф на живота си. Съм ръководител от движение. Да. Нали? Аз съм винаги била така прекалено екстремно емоционална, откъдето идва, нали, така схващането в хората, че съм прекалено луда. Но сигурно съм. Но сърце без нея спира, щом от вино се купне, екс-светът ще полуде, екс-светът ще полуде. Много скандали, много новини около тебе. Почваме с първата най-интересна тема. Сега няма да ми се сърдиш, но това е едно клипче, много еротично, много... Защото се сърдя, аз съм го предизвикала това нещо. Да, така, че как го предизвиква това нещо? Гледахме го в интернет. Много ти е голям бюста. Знам, че естествен, нямаш тук подобрения. Не ми е голям. Нормален, среден. Среден размер. Колко жени си мечтаят за такъв среден? Като ме питаш защо съм го направила съм го за пари и ти си правила някои неща. За пари. За пари. Всичко правим за пари. Не всичко. Любовта не се прави за пари. Има ли любов, бе, Саши? Къде е тази любов? Би трябвало, ние сме създадени чрез любов. Бог е любов. Но това е друга тема. Чакай, това е друга тема. Кажи сега за клипчето. Защо го засне и защо го пусна в интернет? Сама ли го направи? Кой ти даде идеята? Просто имам един екип от дами, с които работя, и се шегувахме. И на шега стана това. Аз така обичам да се легавя на песни. Изобщо съм ексхибиционист и обичам да се показвам. Това е лимузина, някаква специална това е моя джип. Това е този джип? Да. Качи се на задната седалка, махна си блузата и цака рака. Имахме време на едно участие и отвън това е пред един университет. Все едно къде е. Пред университет? Да. Там са на зрели хора. Да. След 18 години. Да. Така ли, иначе клипчето има 18 в веб-бокса. Бейби, ето ме. Бейби. Еле му ромо, нямаме сомо. Показваш един бюст, пускаш клипчето и край вече участията валят всяка вечер. Наистина, абитуренските балове и май месеца ми пълни заради толкова елементарно клипче. Както скотави месамо и монаксия. Ти викаш 20 години правиш кариера, 20 години блъскаш да правиш хитове накрая на смешни неща, в смисъл елементарни неща, те правят популярен. Да бъдеш актуален. Значи да бъдеш актуален, ако трябва в моята кариера да го правя по законите, които наложиха фирмите, е да си плата за един много скъп клип, с много скъпи режисьори, който излиза на 10 000 лева. Нали, един продукт. Такива пари аз нямам. Как нямаш? Откъде аз съм сама, гледам си децата сама. Пееш. Ти... от пеене не се изкара пари. Ти Глория, 92 година. Да. Глория си е направила собствено звукозаписно студио. Всеки ден на почивки на Малдивите и на Бахамите. Радвам се за нея изключително, но моите наблюдения е, че от пеене в България не се правят парите. И съм сигурна в това нещо. От какво са им тогава на фолк-певиците парите? Гледаме ги на скъпи коли. На фолк-певиците парите не знам от какво. Всяка една отговаря за себе си. Има певици, които имат до себе си един
Богат мъж. Дали ще е мъж или любовник, Сянка? Дали е мъж или любовник няма значение, но той им дава стандарта на живот. Плаща им клиповете, туалетите. Те не могат да изкарат парите си от собствения бизнес. Ти не можеш ли знаеш като другите фолк певици да търсиш богат мъж да ти плаща клипове? Нали ти казах, че един такъв мъж иска да бъде ръководител движение. А два ръководител движение няма, защото влака ще тръгне берат. Точно така. И не става. И не става. Аз се опитвам да командвам човек с пари. Как ще го командвам? Той иска да ме командва мене. Как ще ме командва мене? Не става. И влака. Аз нямам телевизия, нямам клипове, не мога да си позволя скъпия клип. И тъй като съм изобретателна, го направих и ефекта беше, нали, върху мъжката аудитория. Казват, че въздейства, нали, смисъл на някоя чакра. На друга чакра, да. Нали, не на духовна, не на сексуалната чакра, направо да си го кажем. Ти си по чакрите и знаеш. Да, няма какво сега да се лъжеме, че не им е въздействал на мъжете. Аз не мога да по друг начин да оцелявам, защото аз гледам 2 деца. Аз трябва да имам участие, трябва да пея. Сама ли ги издържаш? Трябва да пея, трябва да работя. Нямам как да ти кажа. Сори. Трябва да работя. Честно това нещо. Той човек е милионер да не ти дава пари да 2 деца да отгледаш сама. И го направих за пари. И един македонски сайт всъщност ми предложи да направя това. Свързахме се чрез един друг сайт, който е този македонец от Охрид, пише с мене. И той предложи и свързаме с сайта, направихме. В момента наистина в някакъв вестник и в някакви сайтове излизам в Македония. Взимаш ли пари за това нещо? Не. Те просто... те пускат, те като рекламно лице. На мен те са ми платили, но имам известна доза популярност в Македония, където те са големи шовинисти и националисти и не допускат някаква българка, нали? Да. Какво рекламираш там в Македония? Съжаление, такива неща от еротичен аспект. Вибратори? Например. Също това се рекламно лице на вибратори? Не знам, не казвам. Мале, ти ме шокира. Не казвам, защото майка и татко слушат твоето предаване и гледат. Значи да не те питам дали са ти подарили някакви такива играчки и да си ги използваш. Аз не обичам изкуствени неща. Защо? Не обичам естествени. Христо, като го няма, къде е естествения? Не знам. Какво правиш? Колко години не е в България? Да. Ще ти кажа, че формулата да останеш по-дълго време млад, без пластика, без силикони, без... Ти нямаш в устата, нямам никъде, нямам нито ботокси, нито хилуронови киселини. Е да правиш по-малко секс един път годината. Да, и аз съм така. И се запазих много. На 40 години вижме как изглеждам. Прекрасна си. Нали? Обаче не вярвам ти ще да те оставя така на сухо. Друг път, някой път ти ще направиш предаване, ще ме поканиш, тогава ще си говорим. Сега ти си. Дано, я ми пожелай да имам предаване. Айде, пожелавам. Еротично ти едно време имаше еротично. Еротично ли ще? Да, ще отивам. Много ти подхожда еротично. Сега да говориш за буквите и за числата, няма да те възприема. Да. Лежа в болницата известно време, изпадна кома в ръцете ми. В ръцете ти изпадна в кома? Изпадна кома и аз знаех, че го губя и не казвахме на майка ми, защото това е детето и майка ми до сега не е излизала от къщи. 6 години след смъртта на брат ми тя не е напускала вратата. И това е вече моята лична драма, която няма как да надживея или да преживееш загубата на близък човек. Никога не може да се преживее. Смъртта. И да станеш. И защо смъртта? Всъщност Италия ме амбицира да стана известна в България, защото аз пеех канцонети и до сега ги пея, никой не знае, че пея италианска музика, защото няма купувачи на този тип музика в България. И пеехме 3 български певици и 3 италианки. Италианките им даваха им 3000 мили, тогава еврото не беше влязло, мили, това се равнява $3000, а на нас не дава 1000, защото сме българки. И си казвам, как може, камъка си тежи на място, връщам се в България и ще стана звезда. И като тебе с силната енергия решавам и го правя. И
И казвам сега, едното е пазара на соцзвездите, където там не можеш да влезеш, защото има си утвърдени за Лили Иванова, голямото ми уважение към нея, всъщност се познавам и изключително уважавам и се възхищавам. Тя е наистина невероятна. Но това, което съществуваше пазара. И другата част, някакъв свеж лъч, Пирин Фолк. Прекрасен фестивал. И първия фестивал беше минал без мене. Имаше много хубави песни. Между естрада и фолк. Страшна смесица, уникална. Но характерни, авторски. С български текст. Никаква порнография в тях. Казвам, това е моята музика. Отидах в Радио Благоевград и казах, аз искам да изпея песен за Пирин Фолк. Аз съм естрадна изпълнителка. Първите ми песни беше ми направил първия мъж на Лили Иванова и Иван Пеев. Имах 2 песни за Националното радио и бях решила да ставам певица. Защото то така ме влече отвътре. Иначе по образование си? Бях завършила педагогика, но бях казала на майка ми, че нямам шанс да стана учителка, защото децата не ме слушат. Аз съм атрактивна и няма никаква дисциплина, нали, иначе работила ли си в училище там при децата? Не съм работила грам. И ти викаш, ще ставам певица. А как го намери мъжа на Лили Иванова? Искам да благодаря на Бог, че имам най-прекрасните родители, които струва ми се невъзможно родители да изтърпят такава дъщеря, толкова буйна като мен. Защото аз съм като момче. Само порази правя. Да не говорим, че съм си създала такова име, че просто... секса рано ли го почна? Баща ти как прие? Не. Аз всичко, което както виждаш и сега, един път годината, значи не съм нимфо. Всъщност, мъжете мислят, че съм много перверзна, много... Това ги привлича по някакъв начин, нали? Перверзна, извратена и нимфоманка, нали? Са ме писали във вестниците. Но ти секс си го почна не на 14-15. Не съм. Така е по-късно. Имам нужда да бъда обучавана в любовта. Учителка па ще те обучава. Учител. Учител търсиш. Добре, не е било на 14-15, а на колко? Пак новини казахме. Пак гордо към 17-18 ли го почна секса? Не, на 21 години. Какво? На 21 години, да. Сашка Васева е правила секс за първи път на 21 години. Какво има странно? За първи път ми го казваше, се познаваме сигурно 15 години. Истина ли е това или сега ме... Да, и дори, за съжаление, може би човека, който го направи, като чуе това, че съм го направила технически с него, а не по любов, го направих, защото ми се смееха всички, че съм девствена. Като студентка бях и ми се смееха, че съм девствена и аз реших да го премахна технически тази девственост, защото и с кой го направи, да не е с някой преподавател? Не мога да кажа, защото ще бъде... Женен ли е човек? Не съм го виждала от години. Известен ли? Да не е мъжа на Лили Иванова, докато ти е правил песните. Не. С него ли е? Не. Чак такива сензации. Нямаше да ме пропуснат с годините. Да. Не. Просто е на... Съученик твой, със студент. Съсед. Аз, който сме Искам те, коте. Аз съм ранена съм, аз съм любов. Това, което създадах, аз така като запазена марка моя е така наречения пиар на фолк певици, защото фолк певицата не знаеше какво значи медийно представяне. Те бяха популярни сред хората, които слушаха сръбска музика. Но хората, да речем, този имаше средна класа тогава. Сега няма, защото обедняхме жестоко. Но тогава имаше средна класа, която в София, така наречената интелигенция, оцеляла от социализма, тя не познаваше тези певици. Тя не познаваше хитовете, които слушат, ромите, които безкрайно обичам и така, и по-обикновените хора. Масата, народа. Никой не знаеше за тази музика. И тогава вестник 2 часа на мен дойде гениалната идея да отида и да се самопредставя. Ти отиваш 2 часа аз отидах 20... Здравейте, аз не, обадих се по телефона на Бойко Брек, много е смешно, ще го разкажа. Разказвала ли се го до сега? Мисля, че не. Айде сега при мен за първи път. И тук колко неща пак казахме. И той ти бързаш да тръгваш, миличката.
Не бързам, аз съм тук цял ден, нищо нямам, аз нямам нищо. Нямаш.